родителите ми са разведени. Още когато майка ми е разбрала, че е бременна с мен, са се разделили. Преди това се опитала да ме махне. Аз се родих в 8-я месец. Тогава с моята майка роди още една жена, която също роди бебе в 8-я месец. То почина, аз останах жива. Щастливо детство имах, въпреки че нямах баща. Имам по-голями 2 сестри и 1 брат. Когато виждах някоя момиченце на моята възраст с баща си, как бащата държи детето си за ръчичка, аз винаги плачех. Винаги си казвах, къде е моя баща? Това е майка ми с Райчо. Това е неизписването, моето, с Райчо. Моята майка беше много смела жена, много мъдра и жена, която много обичаше децата си, всеотдайна. Отгледани, пак казвам, ние сме 4 деца. Тя е била напълно неграмотна. Не е знаела дори да се подписва. Не можеше да чете, не можеше да пише, но за сметка на това ние и 4-те и деца са образовани. Винаги се е борила ние да бъдем, да завършим образованието си. Защото тя казваше така, аз съм сляпа. Не искам и вие да бъдете сляпи. Моята майка трябваше да работи на 3 места, за да може да ни изхранва. Когато тя пазаруваше и се събирахме всички около масата, за да вечеряме, тя винаги стоеше отстрани. Защото това, което приготвяше, беше малко. Обаче, колкото и малка да съм била, не знам, винаги съм я наблюдавала, кой какво има в чинийката и кой какво яде. Тя, стоейки отстрани, тя винаги ни чакаше ние да се нахраним, за да може каквото стане, ако остане за нея. И много често на мен, аз наблюдавайки, винаги ставах и казвах, аз се не ядох. Аз съм висшеродна реч, защото много четях, много бързо се научих. И винаги, когато трябваше да се прочете един някакъв текст от читанката, го четях аз. Когато започнах училище до 4-ти клас, нямах проблем. Но моите проблеми започнаха от 5-ти клас. Когато ми казваха, че съм мръсна, черна, циганка, аз се затварях вътре в себе си. Тогава аз си казах, защо съм, ромка. Защо съм циганка? И се срамувах от себе си. Имам един случай, когато бях 7-ми клас. Госпожата ми по химия казваше, аз теб ще те оставя на поправителен. Аз на теб няма да ти дам шанса да продължиш напред. Аз тогава повярвах в Господа. И когато повярвах в Господа, всъщност аз започнах да се моля. Разбрах, че молитвата е разговор с Господа. Т.е. аз намерих моя най-добър приятел, с когото мога да споделям, на когото мога да казвам трудностите си, проблемите си. И тогава си казах в молитва. Казах, Господи, не знам защо ме мразят, въпреки че съм като тях. Това, което имат те, имам и аз. Да, някои имат баща, но аз нямам. Но това, което притежавам като очи, ръце, те го имат. И тогава казах, Господи, тази жена не ми позволява да успея. Помогни ми. Наистина много проста, кратка молитва, в която поисках помощ. Плача, защото видях тогава славата на моя Бог. И видях отговора. И на нейно място дойде друга заместничка. Изпитвайки ме, тя каза така, Надя, ама ти защо си завършила с 2 първи срок, когато ти си за 6? Това съм аз. Боже Господи. Красавица. Ето това съм аз тук. Промяната в живота ми да приема, че съм от ромски произход и да харесвам себе си като такава, като жена от ромски произход. Всъщност започна, честно казано, след като започнах работа в Фондация Здраве и социално развитие. Започнах като сътрудник на терен. Започнах да работя това, което беше вътре в мен. Да мога да бъда
сред народа си. Още повече да им бъде като врата за това, че те могат много повече от това, което си мисля, че могат. Започвайки работа тук, правейки терените из квартала, аз достигах до всяко едно семейство. И започнах някак си да приемам себе си като човек, който може да помага. Шефовете, които са от български произход, видях отношението им към мен. Видях уважението им. Видях, че ми се доверяват. Видях, че съм приета. Това е едната ми сестра, другата ми сестра и братовчетка ми първата. На сватбата на сестра ми. Тук кана се мажех едно време. Това е традиция на ромите. Аз се омъжих на 22 години за съпругът ми, който се казва Митко. Бяхме гаджета 5 години. Запознахме се в църквата. Когато бях на 16, пастора ни извика отпред и ни каза така: тъй като сте в такава възраст, че вече си мислите за гаджета и така нататък, гледайте момчетата, с които ще се запознаете, да бъдат от църквата. И това, което ни каза, е да си напишем на едно листче какъв да бъде мечтата ми. Да си я напиша на едно листче и да се моля за това, което съм написала. Аз написах, честно казано, точно това, което е съпругът ми. Да бъде висок, красив, да бъде най-добрият ми приятел, с когото мога да споделям, пред когото няма да се срамувам да плача. Когато се чувствам тъжна, да мога да си поплача на рамото му, с когото ще се смея, от когото искам да родя децата си, с този, с когото искам да остарея. След като се омъжих за Митко, в деня, в който му казах да, в същия ден аз трябваше да дойда в Филиповци. Роклята, която си бях избрала, беше много хубава, такава пишна бяла рокля, голяма рокля. Беше наистина мечтаната ми сватба. Човека, който ме даде на Митко, това беше брат ми. Винаги силната част и човекът, който аз приемах за мой баща, всъщност това беше моя брат. За хората в квартала аз не бях циганка. Аз бях българка. И на цигански българка е дасни. И когато минавах, те казваха: българката идва. И дасни авел. Въпреки, че пак казвам, съм мургава и си приличам, че съм част от тях, те не ме приеха в началото. Тук не се говореше на български, само на цигански се говореше. И ако тук чуеш някой да говори на български, т.е. аз бях различната. Бях българката, бях неприетата. Тук хората като цяло сега се поздравяват, но тогава не се поздравяваха. Няма здравей, добър ден, как си. Това го нямаше тук. Мога да кажа, че толкова години след моето идване тук, виждам много голяма промяна в хората. Мирелка ми се роди с много права коса, а Райчо с много кадрава. Винаги на това, на което ги уча, е на това, на което ме научила моята майка, да уважават възрастните, да почитат възрастните, да бъдат добри, да правят път на мравката, както се казва. Когато видят човек, който има нужда, винаги да му помагат. Без значение, че има хора, които са лоши, те да не се променят според света, според хората, според ситуацията, да останат такива, каквито са до край, за винаги. Защото доброто ще победи злото. Да обичат Господа. Нещото, което ги уча, е да се доверяват на нашия Господ. Да го обичат и да го следват. Защото Бог чува молитвите ни и аз живея молитвите си. Това, което съм, е благодарение на това, което Бог ми е дал. Това, което имам, е това, което Бог е пожелал да имам. Аз му се доверих и Той ми е дал най-доброто.
Това, на което съм научила Райчо, е да бъде работлив. Защото съм израснала в работливо семейство. Така че той избра да работи и съм много щастлива майка, защото в момента той има собствен бизнес и е браснар. Това за нас е наистина постижение и гордост. Той е нашата наслада. Мирела също. Тя е ученолюбива. Тя се е метнала на майка си. А Райчо е на баща си, тъй като Митко е завършил 8 клас. Аз и там, между другото, му помогнах. Той имаше завършен 5 и той също не можеше много да чете и да пише. И всяка вечер с него тук учехме буквичките, учех го да чете, докато си готвехме и така малко по малко той вече може да чете, може да пише. Има завършен 8 клас, изкара книжка и едно за мен успешно семейство, интегрирано ромско. Доказало се, че може да бъде част от голямата общност.